Здравейте зрители на канала Екипировка и оръжие. Днес ще представя пореден бюджетен китайски мултитул по мотиви на Letterman Wave. Същия мултитул може да бъде открит под марките Day Camping, Xiaomi, Sheffield и още една, две, три такива. Става про за един и същи мултитул под различни брандове. конкретния случай този е брандиран като SQT MQ21. Да видим обаче как ще се представи при стандартните тестове този пореден бюджетен Letterman Wave. Първият инструмент е ножът, изработен от стомана 7 хром 17, както между другото и целият мултитул, което при правилна термообработка теоретично е най-дея по-добре от стоманата 420, използвана от Letterman. Фабричното му заточване бих казал, че е така достатъчно добро, винаги може да се подобри, но да видим какво е реално с малко така теща на дърво. Може еднозначно да се каже абсолютно работоспособно. Отварянето и затварянето с една ръка ще го сложа към плюсовете. Не е толкова добро така и мазно както е при Letterman, но все пак и самият мултитул е на една трета от цената на wave Ножът, както и останалите външни инструменти, се заключват с линерлок, а вътрешните са с беклок. Не е най-идеално направеното заключване е линер но няма за какво да се притесняваме, че да кажем ще изпусне доста тега в кое и в същото време хода му навън е ограничен от самите шайби, които стягат конструкцията. Така че достатъчно добро е. Уфтовете на инструментите са сравнително минимални, бих казал поносими като за мултито. Вероятно, с времето ще се увеличават, но все пак ще бъдат в приемливи граници, така че да не дразнат. Все пак това е Мултитул не е нож, който всичко там е подгонено идеално. Тук ще има натоварвания доста по-големи, отколкото са на обикновените ножове. Така че бих казал абсолютно нормален линер лок и съответно беклоци, които са за останалите инструменти. От същата страна има и трион стънък профил. Да видим как реже. Реже буквално като зме и без заклинвания, без проблеми. Още един така перфектно работещ инструмент в този мултитул. От другата страна има серетирана острия, също с едноръчно отваряне и заключване и бих казал, доста добре работеща серетация. Пилата е с два профила, съответно диаманти и от другата страна, мисля, че това е по-скоро профил за метал, отколкото за дърво или това беше за дърво, другото беше за метал. Се сега ще видим как работят. Диамантите са ясни, те могат да изпилят абсолютно всичко. Въпросът е колко ще издържат с приподобна експлуатация, за това с тяхто употреба не трябва да се прекалява. Я да им пилата, която е от тая страна. Ами също не е лошо се справя с метала. Да видим какво се случва с дървото. И за дърво бих казал също става. Клещите са изработени наистина добре, с напълно съвпадащи си върхове, нещо, което не може да се види всеки ден при китайските мултитулове. Много хора веднага ще възразят, че като се напънат ще се разшлякат, но той на летърман, ако ги напъвате малумно, започват да се разминават. Това са клещи, които напълно задоволяват нуждите от такъв инструмент за большинството задачи, а за идиотско напъване има съответно и такива специализирани инструменти, които както може да видите са значително по-масивни, значително по-здрави, така че хубаво е да не се бърка едното с другото. Клещите са с абсолютно традиционна конструкция, имат и съответно секачи замеки, за за... Твърди кабели. Има си отзад сектор, който е за стискане и чупене така, на по-упорите телове. Не можах да намеря от тия по-дебелите, стоманизираните, за да покажа как се прави, но съм го показвал в а, други клипове. Съответно, меките кабелчета се ги реже на ура и изключително лесно, безпроблемно. С стоманизираната тело, мисля, че също няма да има проблем. Да, тук само, че почва да хвърчат малко повече. Ето в този участък тук се слага за по-сигурно. И това е един така кабел от кабел на телевизия, като гледам, да видим дали ще може да го среже. Я да пробваме пак. Абсолютно без проблем. Отделно внимание заслужават ръкохватките, които, когато клещите са отворени, са с заоблени ръбове и не убиват, дори и при изключително силно стискане, т.е. позволяват доста усилие да се вкара в работата с клещите, за да държат сигурно или да прережат нещо, което е така малко по-опорито. На ръкохватките също така са нанесени линейки в сантиметри инчове, които даже и са абсолютно точни. Измерването става като се отворят ръкохватките, допрът се ето по този начин. И съответно може да измерите нещо, което е до 20 см, защото това е максимума. От край до край точно 20 см. Това го проверих абсолютно точно и няма никакви разминавания. Цялата една страна отвътре е заета от държач за битове с плоска и с кръстата отверка, да видим как работят. Главата на този е доста изядена, затова прави проблем с нормалните. Да видим, ето тази не е изядена. Както се вижда, работи абсолютно добре. Голямата отверка или прайбар е разположена така грамотно в самия център на конструкцията, което и позволява да понесе така доста голямо натоварване. Още повече позволява и така чрез удължаване на рамото да се стига до места, които иначе няма как да се достигнат по друг начин. В същото време, разни такива залепнали бутилки от боя се отварят абсолютно лесно. Това е едно от основните приложения на този инструмент. Тази миниатюрна отверка, честно казано, не знам какво прави сред толкова мощните си събратия, но ако не ви трябва, просто като се щупи в един момент, защото това задължително ще се щупи някъдето в този участък, винаги може да си я направите на шило или някакъв друг такъв древен инструмент, който да ви върши работа. А, в Лейва на това място има ухоза осигурителен шнур. Последният инструмент е отварачката за консерви с инструмента за оголване на кабели. Да видим как ще се справи с консервната кутия. Захапва сигурно, реже си с абсолютна лекота. Нямам никакви забележки. Да проверим как ще се справи инструмента за оголване на кабели. Това се случва ето по този начин. Слага се, започва да се върти кабелчето. Само, че това е с малък диаметър и малко трудно става. И съответно... Оп. Трябва да имате възможност да го завъртите, за да се... Не, то го е срязало, ама аз се опитвам нещо да си крива още. Така, и двата инструмента работят, само, че тук си трябва така малко по нормален, дебел кабел. Не че и с това не става, просто е малко по-трудничко. Малко за комплектацията, с която пристига мултитула. Черна пластмасова кутия с уплътнение. Може да и намерите някакво друго предназначение, два ли ще го носите в нея. Добре изработено найлоново кълъвче. Така, нокторезачка, която също така спокойно се помества вътре. Изглежда, е смятано да са си в комплект. Не знам дали така пристига от всички продавачи в Алито, и за това ще оставя линк към магазина, откъдето аз лично го купих под видеото. Като заключение, един изключително приятен мултитул, който при цена от около 80 и няколко лева с доставката, предлага същата функционалност като Letterman Wave но на една трета от цената му. Естествено, качеството е една идея по-низко, но не е и три пъти по-низко и с него може да правите абсолютно всичко, което можете и с по-скъпия му американски първообраз. Аз лично рядко използвам мултитул, като така са между другото и 99% от собствениците на такива инструменти и не се нуждае от такъв с супер качество, доколкото и такъв с добро качество и три пъти по-низка цена ме устройва напълно. Ако днешното представене ви е харесало и искате да гледате още клипове за мултитулове, сложете лайк, чукнете бутона за абониране и камбанката до него, така няма да пропуснете когато кача ново видео. И ако още не сте го направили, присъединете се към страницата на канала Екипировка и Оръжие във Facebook, там ви да ги качвам първи новите си видеа. Линк ще откриете в описанието под видеото. Бъдете здрави и до скоро виждане!